Иван и Андрей, знаеш какво ми викат? Не. Свалят ме. Моля? Еми, моля. Викат ми, че съм имал много приятни крака. Значи, викни им, че имам много приятно пистолетче. И стигай, капитане, сега на черното бяло не може да кажем. Сега момичето има наистина хубави крака. Какво каза? Дръж курса, бе!